Да не показвам само успешни хора, нека да покажа и реалната ситуация каква е. Да, точно. Вече и маркетплейсите засичат доста персонални акаунти, които са едва ли не без фирма, щом не са бизнес. Няма как да очакваш да продаваш неща, които някой друг препродава на крайна цена. В същото време всеки да може да извърши тази услуга, да нямаш никакво конкурентно предимство и в дългосрочен план да изкарваш много пари, така. Просто не става. Защото беше споменал, че едва ли не просто не толерират. Те да оставят да продаваш, защото печелят от теб. Но никъде в нито една политика те не са казали дропшипинга, че е позволено. Може да правете го, разбирам. Първото, което съм записал е за самото трупане на рейтинг в eBay. Беше споменал ти или Гео, че не е окей да взимаме възможно най-евтините продукти, да бидваме за тях и така. Беше казал да са малко по-скъпи, една идея по-скъпи, което предполагаме вече около паунд, 2 паунда и така ли? Да. Поне 1 паунд. Няма значение дали е на бит или байт now, така ли? Никакво значение няма. Окей. Добре, окей. Колко горе-долу рейтинг ни е необходим? Защото ти беше споменал около 10, 20 фидбека да има. Жълтата звездичка. И минимум 1 месец да си в системата преди да почнеш да продаваш, да ти изчезне онова човече, което пише New User в дясно. Да, точно. Окей, добре. Вече следващото е така, защото се реших на базата на твой отговор от по-преден имейл, че вече и маркетплейсите засичат доста персонални акаунти, които са едва ли не без фирма, щом не са бизнес. И ти беше казал, че е трудно вече. Правят проблеми. Това не е по-лесно. Да, просто... Може целият стат да ти конкуренция да е лесно. Да, разбира се. Въпросът е, че сега правя някакви неща, тук се опитваме да става нещо, да се развие някакъв онлайн бизнес и в крайна сметка да скатаеш от едно нещо, за да го направиш по-евтино и после да не стане, няма никакъв смисъл според мен. Затова... Значи по-евтино, той дропшипинга е безплатен, той не е ефтин. Да, въпросът е, че... Не можеш да почнеш друг бизнес с парите за едно шкафче. Разбирам, така е. За това всеки трябва в този бизнес, имаш много конкуренция и нещата не се получават лесно. Разбирам. Няма как да очакваш да продаваш неща, които някой друг препродава на крайна цена. В същото време всеки да може да извърши тази услуга, да нямаш никакво конкурентно предимство и в дългосрочен план да изкарваш много пари, така. Просто не става. Просто няма как. Съгласен съм. Няма да изкараш днеска от 10 буклука $20-30, но това е. Освен ако не си много упорит, да имаш много хора, да имаш много магазини и да продаваш 100 буклука по $3. Ясно. Разбрахте. И пак $100 по $3 са си $300. В България не виждам как ще ги изкарваш. Да. Така си е. В смисъл, тук в България от останалия свят $300 тук са така доста като допълнителен доход. Не да си мисля, че в Америка някой ще подарява пари. Така е. Да почне с американци, с германци и $100 са си $100 където и да отидеш. Или €100. Ясно. А съответно следващото е дали има някакви разлики това, ако примерно си с фирма или без фирма, в самите рейтинги, колко рейтинг ни трябва. Няма да продава в системата на eBay без фирма. Така ли? Окей. Може би аз не съм уточнил във въпроса, да става въпрос за Англия. В Англия нещата са много затегнати след Брекзита и почти няма възможност. Като почнеш, има голяма вероятност веднага да ти поискат 2 регистрации. Да, точно това аз го имам и като въпрос, че може би сега да те питам, кога получаваме точно VAT номера и кога по-точно ни го изисква. Предполагам при листването на първия продукт ни го иска, мисля, че го беше споменал. Но... При листването на първия продукт ти иска банкова сметка. Само банкова сметка? То само, ама трябва да имаш. Как всъщност се свързвам с Иво? Ти беше всяко видео отдолу. И ще му кажи, защото не скам фирма. Супер. Да си купиш цел акаунт в Англия за $500 на чуждо име, да работиш без да плащаш данъци. Има много хора, които го продават. Аз не мога да взема отговорност, лично аз не го практикувам, но много хора го практикуват. Купуват с такива акаунти и работят. А те стелт акаунти, eBay стелт акаунти? Да. Ясно. Не. По-добре да сме си... Сега, това е дали ще караш пиян си твоя работа, аз не съм полицай. Разбирам, но предпочитам всичко да си е легитимно и да си става както трябва да си стане. Ти за да го направиш легитимно, ти самия не си легитимен в система. Ти продаваш тока, която нямаш налично. Самия бизнес го започваш против правилата на системата. Тоест ти пак ще си в нарушение. Дали на закона или на техните правила или на правилата на някой друг, ти ще бъдеш нарушение. В момента, в който почнеш дропшипинг в Amazon и eBay си в нарушение. Така ли? Вече по политики на eBay вече е забранено? Винаги са искали стоката да е в теб. Защото беше споменал, че едва ли не просто не толерират. Те да оставят да продаваш, защото печелят от теб. Но никъде в нито една политика те не са казали дропшипинга, че е позволено. Може да правете го, разбирам.
Добре, а относно форвардинг адрес, трябва и форвардинг адрес да се направи, нали така? Не можеш да направиш фирмата без форвардинг адрес. И аз го записах на видео скоро. Първо правиш точно. после правиш фирмата и накрая правиш банката. Окей, горе-долу за колко време става този форвардинг адрес? Един ден. Един ден, супер. Аз съм качил точно под това видео отдолу промокод, който ти дава, мисля, че 2 месеца безплатно, плащаш еднократно и това е. Ясно. Да, аз точно от клипчето, от твоето видео, нали, го забелязах това, затова питам. Отново съм аз. Може би забелязвате, че каналът вече има бутон Join. Ако желаете да ме подкрепите или да подкрепите Академията, можете да се присъедините от тук в YouTube или от страницата на Академията от нула до успех, като в замяна ще получите достъп до допълнителни материали, които ще ви научат на повече за това как да печелите пари онлайн. Ако оценявате това, което правя, можете да харесате видеото или да се абонирате за канала. По този начин ще ми помогнете да достигна до максимално много хора, които желаят да работят и печелят пари онлайн. Ивелин, счетоводителят, как всъщност достига до счетоводната информация? Би трябвало ние да му я изпращаме, нали така? Ще не изпращаш, да, той ще каже как. Окей, да, аз точно съм си записал в скобички, не знам дали това трябва да е насочено към теб или директно към Иво. Не, това и го прави. Окей, разбирам, добре. Значи това към него. Имаш ли възможността да отвориш фирма на банкова сметка дистанционно в Англия, както го беше споменал в клипа? Имаш. Добре. Фирмата ще ти кажа как. Обаче трябва да имаш друга сметка, да кажем TransferWise, да имаш някакъв оборот през нея. Слушай 100 паунда в един TransferWise, купи си 10 неща от eBay, направи някакъв оборот и след това ми пише. Добре, окей. Сметка. Ще покажа как става. Безплатна сметка, безплатна карта, физическа, виртуална, в Англия, в паунди, в евро, в долари ще имат скоро. Трябва ли да е TransferWise или просто е по-окей да е TransferWise? Добре, направи се с Revolut, добре. Няма значение за мен. Да, просто окей, добре. За регистрацията на Pioneer акаунт, който е, т.е. вече се отваря на въпросната английска сметка, която... Що ти е Pioneer акаунт, ако ще си правиш TransferWise? Ами, не знам. Аз ти препоръчвам да ползваш TransferWise и Pioneer акаунтите стават трудно и те отпаднаха като партньор на всякъде вече. Те бяха партньор на eBay и вече не са. Добре, окей. Значи казваш да си направя TransferWise акаунт. Това е най-добре. Добре. При Pioneer акаунтите искаха, нямаше опция, нали, лична карта или такова, имаше само паспорт или шофьорска книжка. С кое е по-окей, кое има, може би, някакъв проблем, ако го направим, или няма никакво значение? TransferWise няма никакъв проблем с верификацията. Има проблеми с картите, които издават пластичните. Monese имат проблеми с верификацията в момента. Revolut бизнес акаунт става бавно. Казвам ти, направи си TransferWise. Не виждам причина да се чуеш какво да правиш. Добре, окей, супер. Да работи и с този TransferWise може директно Amazon акаунт да си направиш, да си плащаш в него, да си купуваш, можеш и да си направиш селърски акаунт, да си продаваш. Окей, така записвал съм си, след като сме така с фирма в Англия, какъв процес е за качване на продукти. Пак ли първоначално качваме около 8 до 10 handmade, които след това ги релистваме наново и вече качваме actual listings, които са, нали. Така е. А тези фиктивните продажи, които са въпросните handmade продукти, кога горе-долу ги качваме? След един месец, както каза, нали така? Първо правиш форвардинг адрес, после правиш фирма, после правиш банка, след това правиш eBay акаунт, след това правиш рейтинг, след това пускаш продукти в него, които са фиктивни и накрая пускаш реални. И после след често нещо почваш да продаваш. Да, това е. Добре, какво е рейшото на продукти, които качваме като нов акаунт? Вече след като сме минали фиктивните, примерно по 1 на ден, 2 на ден, да издумкаме и 10 в един ден и, нали, да стане някакъв проблем, качваш толкова. Не може да стане проблем. Това е платформа, която цели да запази маркетплейса си често. Неясно. Никой не може да ти гарантира, че няма да има проблем. Тогава всъщност, вече като сме с фирма, тогава нали, разбрах от всичките видеа и материали какви са проблемите, когато си без фирма, нали, още които са и по-стари видеа. Но сигурно пак има проблеми, защото пак не спазваш политиките на маркетплейса. Да, точно. Примерно, ако си с фирма, аз в момента директно се сещам, примерно eBay се свърза с нас и ни каза, дай ни договор, подписан с производителя на стока, в който продаваш. И ти нямаш такъв и гърмиш. Или си правиш някакъв там измислен договор, който по принцип минава. Добре, има и сервиси. Вече това как се прави, надявам се скоро да не разбирам, но... Няма такъв бизнес. Кажи ми един бизнес, който със сигурност ще стане. Не, няма такъв. Това съм съгласен. Да, така че просто хората, които почват в eBay, понеже стъпалото е много, много ниско, те не могат да инвестират 20-30-100 хиляди нещо там, голяма цифра. Почват в eBay и то при това ниското стъпало, те имат огромна конкуренция, нулеви знания, нарушават политиката на сайта и очакват да направят много
като резултат за кратко време. Това е основният проблем на всички хора, които стартират на 95% от тях. Тоест, те 5% са реално бизнес насочени. Другите 95% буквално искат, без да имат нищо, да направят нещо. Това е с трици да ловят маймуни. Ако може е така, просто цъкаме тук тези 5 продукта и ставаме милионери. Моят основен бизнес е да продавам стоки, а не услуги. И аз не продавам курсове, а продавам стоки предимно. И не се изхранвам изцяло от курсове. И поради тая причина мога да си позволя да кажа, че дропшипинга не е това, което трябва да бъде, за да е лесно. Тоест не можеш да кажеш дропшипинг е лесно в едно изречение, освен ако няма преди лесното, не е лесно. Това се случва заради тези хора, които хорят, нали, как изкарах с $100 10 000. Няма такъв вариант, особено ако нямаш познание. В нито една сфера, нито един сектор. И няма магическа пръчка за успех. Отиди сега намери един бизнесмен, който има някъде бизнес. От кой град си? От София съм. Да, фани първия бизнес. Отиди до първия джуниор, дето е до вас и го питай колко джуниора е направил до сега през живота си и колко от тях са тръгнали. Да видиш, че той ще каже, че е отворил 5 заведения, 2 работят. Самите хора, които правят този бизнес, не могат да се дублират успеха. Имат един обект, не могат да направят втори. А някой, който не е виждал пък джуниор, представи си го какъв джуниор ще направи. Да. Той не знае как се слага вътре, откъде се купува методо. Той трябва да научи целият процес, първо да работи за някой и така. Точно взето този бизнес е същия като другите. Дори самия аз, ако в момента не изчистиш всичките магазини и ги почна, половината ми магазини няма да тръгнат. Още повече, когато зависиш от един маркетплейс, на който продаваш, т.е. той не е твой обект, и зависиш от друг маркетплейс, от който купуваш. И зависиш от клиента, който винаги има претенции. И от банката, и от политиката, и от пазара, и от рекламата, и от конкуренцията, която също е нелоялна, защото също не е грамотна. Под въпросното видео, нали, за банкова сметка и фирма за Amazon Dropshipping, така, ти, нали, вече споменаваш за формула, адрес и всичко, промокода, който е Витан, нали така? Точно така. Би трябвало да дадат 2 месеца. Окей, добре, супер. Добре, благодаря ти много за разговора, лека работа ти желая. И аз ти благодаря много, леки успешен ден. Чао, чао. Чао.